Древната тайна на цветето на живота е колекция от два тома, разкриващи тайните на нашия происход. Причините светът днес да е такъв какъвто е и загадката на финните енергии, които ще помогнат на нашето съзнание да разцъфти в цялата си истинска прелест. Като първи том ни представя чрез тексти и рисунки първата част от семинара върху цветето на живота на Друмвал Мелхизедек. И информацията тук ще ви отведе на пътешествие през вълшебните земи на геометрията, науката, древната история, както и на новите открития, въведени през проницателните очи на автора с помощта на цветето на живота. Вторият стом пък изследва в дълбочина свещения модел на цветето на живота, или иначе казано, геометрията първообраз на всички физически форми. Като тук ще преминете през теми, започващи още от пирамидите и мистериите на Египет, чак до новата раса и индиговите деца. А накрая Друмвал споделя за първи път в писмена форма инструкциите за медитация Меркаба. Древната тайна на цветето на живота, том 1 и том 2, ще ви разкрият божествения образ, на който се дължи происхода на човешкото съзнание, размерите и отдалечеността на звездите, планетите и луните, дори създаването на човешкия род, за да можем да преминем с лекота през всички грандиозни събития, които ни предстоят.